Херкулес, син на Зевс, е известен силният полубог, който осъществява 12 героични подвизи. Една от най-известните му истории е битката му с Хидра. Тази грозна сърповидна змия с 9 глави обитаваше блатистите места на Лерния и плашеше околното население. Херкулес тръгна срещу Хидрата със своята сила и храброст. Замахнал с меча си, той отсече първата й глава, но на мястото й израснаха 2 нови. Това не го обезкуражи, ами го насърчи към победа. Виждайки, че с меча не се справя, Херкулес реши да промени стратегията си. Започна да реже главите и веднага поставяше на тях огън или запечатваше раната, за да не се възстановяват. Така успя да се справи с Хидрата и безмилостно отсече главите. Впоследствие едната от главите на Хидрата се оказа отровна. Херкулес събра отровна кръв от тази глава и отиде при учителя си с голяма мъдрост Секентавър. Той го научи как да използва отровата като оръжие и да я разпръсква по стрелите си. Така Херкулес се справи с опасната Хидра и победи в този ненадминат подвиг. Този подвиг го прочу като силен герой и му донесе слава и признание. Херкулес продължи да събира сила и да се опитва да покаже своята храброст и доблест в следващите си приключения.